чакам и ще се качвам на бързалките. Ахахаха. Айде му, Кирилке! Ма махни ма. Нали трябва да им кадри за влога, ма? Дали съм дошла тук да си почем, си правя кефа, ма дошла да правя влог, ма. Айде му сядаш ли, ма? Нимай да не го спукаш. О, майко, да се лекичка, ма. Майко, стане всякакъв влог. Кирилке, мисля, че знам как мога да направим пари. Как му? Като се отдавим и искаме после обезщетение. Майко, това е много добра идея. Айде, как ще действаме? Сега ще ти кажа. Първо ти отиваш да се давиш и после делим 50-50. Какво значи 50-50, ма? 50-50 означава 50 лева за теб и останалите за мен, Кирилке. Бруталка, 50 лева, това са много пари. Айде, майко, прави го. Айде, отивай. Чакай малко, ма. Що само аз да влизам да се давя, ма? Защото после, Кирилке, на кой ще дадат парите, ако аз се отдавям? Дайте си права. Айде, отивам. Ти какво ще правиш, ма? Ще чакам се отдавиш, ма. Що не дойдеш да ми правиш компания? Добре, ай. Ай. И още малко остана. Ушкатото майко действа. Добре са. Какво правим? Моето момче е смешно. Моля се, дай да ми. Не, няма такива. Ето. Бой, 3 лева на дребно, маняк. Аз съм виждал толкова живо. Айде, ти си мене. Какво стана? Страх ли те? Не, просто е малко рисковано да се пусна, защото после му да се наложи да затворите целия му апарат за дезинфекция. О, не, никакъв случай. Напълно е безопасно. Ако аз друго имах предвид как е написан. Дома чакай, без пояс ще полетиш. Въобще не ме интересува! Дали не е много студия